повече от 2 години аз започна да ям първия продукт Вертера гел и още в първия ден имаше резултат и в последствие, след като продължава да изяждам продукта и така после, си купих на различни други продукти и в момента имам на различни неща вкъщи също, защото се оказа, че е много полезно за мен да ползвам баш тези неща на Вертера. Лично аз страдам от множествена склероза. Това е отвратително автоимунно неврологично заболяване и така. Много е ужасно. И се държи по абсолютно неочакван начин и решава да унищожава функциите на тялото. Как му дойде на ум на това състояние? Много години, аз 2004 беше официалната диагноза, сега е ясно колко много по-късно. И в първия момент невролог, който ми обясни, че имам такова заболяване, нарисува на един лист хартия, стълба и каза, ти си тук горе, обаче ще има влошаване на състоянието ти и после ще има леко подобрение и после ще има още повече влошаване и стълбата е ходене само надолу и никога нагоре. Няма вариант за подобрение и няма лекарство за тази болест и така. Да, обаче аз въпреки всичко се старая да съм си жива, да се грижа за дъщеря ми и да се опитвам да правя доколкото мога неща. Обаче, в резултат на множествена склероза, аз отдавна вече не мога да тичам, не мога да правя аеробика, не мога даже да танцувам, не мога да нося тежки неща. Напоследък даже не мога да ходя нормално и е нещо леко отвратително. Обаче, на Вертера любим продукт за мен е Миракъл или превод на български чудо. И така, отне доста време да свикна с вкуса, защото аз не ям такива продукти от дъното на морето, мидички и ракове и така. Обаче, понеже знаеш, че точно този продукт ще ми помогне и той действително помага, се научих даже да понасям вкуса. Те на Вертера всичките продукти са особени. По вкус, понеже имат вътре много водорасли. Обаче, това е уникалното. Как са нещата? Каквото се консумира от Вертера, се приема от тялото на 100% и веднага почва да функционира. Абсолютно органични са продуктите. И много специално бих искала да обясня за един елемент от нещата, които се намират в продукти на Вертера и това е йод. Йода е нещо, което се намира навсякъде и е безкрайно важно за функцията на нашите тела. Обаче е нещо, за което не се говори. И не е нормално да се обясни, че понеже хората нямат достатъчно количество йод в телата и те се разболяват от едно, второ, трето и пето заболяване и така. Обаче ако някой започне да консумира продукти на Вертера по абсолютно автоматичен начин, ще си приема и даже йод. И това е нещо уникално, да. И така. Аз предлагам на всеки човек да се поинтересува, да види кои са нещата, които са наблизо. В България вече има много специален център, имат всички продукти там. И по най-бърз лесен начин човек може да си поръча каквото иска.